Така, здравейте! Вие сте с мен отново. Та, направя това видео, просто за да кажа, че че вече приемам такива хора от 7 до деца от 7 до 20 години да правят клипове. Ей така, за мене. Тоест, това е апдейт на канала, апдейтът ми на канала. Също ще кажа, че аз съм недостатъчен, защото няма да правя така често клипове и въобще, ако може някой да се включи в моя канал, пишете, ако искате, пишете долу в коментарите, че искате да се включите. Включете се, правете клипове за мене и хем ще се забавлявате вие, хем и ще правите клипове, за да занимавате другите. Така. Друго важно нещо, което искам да кажа, е да не ми се умилквате, че всеки ден ще правите клипове. Знае се, знае се винаги, че може обратното да става. Аз ще каня мои приятели, с които ще правя клипове, но ако искате, се включете и вие в правенето на клипове. Тоест, ако можете само с Fraps се правят клиповете. Аз с Fraps ги правя. Безплатната новата версия на Fraps. И ще пратя линк в това видео към видеоконвертор, ако искате само. Но смятам, че няма да има нужда, понеже ви може би се знаете. Ако не знаете, пишете да дам линк. Така, но иначе в описанието няма да послагам линк. Само в коментар ще направя и то за линк. И то само ако искате. Ако нямате конвертор. И третото важно нещо, което искам да кажа, е, че ще правя нова поредица на Mario Worker. Ще започна може би от днеска вечерта или утре след обед. Защото малко съм заед днеска. И просто може да направя още клипове днеска, но като за последно да добавя, че моля всеки ден и само да кажа изискванията са да имате компютър с двуядрен процесор и поне 2 гигабайта RAM, за да ви стръгват повечето игри, и да имате поне 3-4 игри записани на компютъра, на които да правите поредицата. Нямам големи изисквания, всеки може да има такива компютър, купете си, ако искате само, не ви задължавам. Така. И също и третото ми изискване... Чакай, след малко ще ти отговоря. Третото ми изискване... Чакай, че се забравих мисълта. Третото ми изискване е да не казвате лоши думи в клиповете си. Може така малко да се пошегувате. О, вижте тази патка как ма следи. Както и да е. Това беше от апдейт на канала. Довиждане.